Мите, какво става отзад? Какво е тази сбирка? Кръщане ли ще има, сватба ли? Не знам, нещо са си седнали да си пият, ми се струва. Не, тези хора сме ги поканили ние. Днес ще снимаме, може би, един от най-сериозните и най-важни епизоди, свързане с алкохола и наркотиците по време на шофиране, за това как живеем в илюзия, че го можем, но всъщност ще го нагледим, че не го можем. Понякога пиеме едно малко и айде се качиме в колата. Понякога пък пиеме две малки и после стават малки, ама няколко пъти и нещата днеска ще ги провериме как се случват от едно на здраве до това да отидем в затвора или до това да отнеме човешки живот. Какъв ще бъде днеска теста? Подредили сме едно много майсторско трасе, наистина като за специалист мистер Катастрофа. Той ще го направи, с теб ще премерим време, след което ще го почерпиме едно питиенце. Ще изчакаме 15-20 минути, ще му премерим промилите в кръвта и ще го направим отново. И така няколко пъти, докато не го напиеме напълно, защото той не е човек, ама всъщност е човек и може да се напие, ще опитаме докъде води алкохол и неговата употреба. Да видим какво ще става. Ще бута ли конуси, ще даде ли време, защото като пиеш едно малко ти идва сила. Като пиеш две ставаш най-добрия състезател и мога да правиш всичко, но след третото всъщност се оказа, че абсолютно нищо не можеш. И само си мислиш, че можеш. И най-много се ядосвам на хората, които казват, аз като пия две бири карам по-добре. Пълна заблуда, мит, абсолютен мит. Ами с наркотиците, хората при употреба на наркотици до скоро даже не ги ловеха, а то всъщност наркотиците, да не кажем, че е по-опасно и от алкохола, защото не могат да те фанат, мислиш, че си супермен, има наркотици, при които идва адски много сила и си мислиш, че си безсмъртен. Само, че вече не е така и могат да те хванат и почти всяка полицейска кола в София има тези необходимите уреди, които мерят наркотичните съставки в организма. Така че било е това едно време, когато не са можели да те хванат, вече могат да те хванат и е още по-лошо дори от алкохола. Но нека да проверим с алкохола какво се случва. Даже при наркотиците интересното е, че от преди 4 дена може си употребил и пак ти излиза. Мистер Катастрофа, подготвил съм майсторско трасе. Имаш една единствена задача, да минеш колкото се може по-бързо и без да събориш нито един конус. Без да употребил нито алкохол, нито наркотици, нали така? Абсолютно трезвен. Колана сложил ли си? Да, всичките сме с Всички колани. сме с колани и така. 3, 2, 1, старт! Сега какво правим, Мите? Сега кара назад в улей, което е доста сложно. На огледала само. На огледала, да, надявам се да не му преча. Ако бутне конус, ще има ли наказателна Не, точка? той няма да бутне, това е мистер Катастрофа. Той не е човек. Сега имаме ускорение. Какво прави тук? Тук трябва да завърти Охлювче. пълен кръг покрай тези конуси, като нито трябва да бута от външната страна, нито от вътрешната. Ма то е доста тясно ми се струва обаче. Еми така сме го направили, да му е трудно, иначе ще е лесно. Всеки ще може да го направи. Не, то няма много скорост обаче. Еми няма скорост, обаче е майсторско. Сега тук две коли Трябва да папа. паркира между тези два автомобила. Не забравяй, че няма право да се обръща назад. Той кара само на огледала. Добре се справя. Майсторе. Тук ще направи едно перпендикулярно паркиране. Влез и излез. Еми да, на 90 градуса. Да не ожулиме БМВ-то. Нарочно сме му го стеснили, така че да не може Доста да е излезе. тесничко, ние не можем да слезем, ако се наложи. Сега има един много тесен тунел в завой, който трябва да направи. Тук минаваме, почти ги докосваме, нали? На косъм минаваме, да. Сега се насочваме вече към финала. О, в завой. да ускорихме. И Тук трябва да спреме до 0 ли? стоп! 1 минута и 39 секунди. Браво, мистер Катастрофа! Мите, мина ли тест успешно? Мина много успешно, както минават и всичките ни епизоди до момента, с подкрепата на Държавната агенция по безопасност на движение по пътищата, гумите Bridgestone, Bosch Инженеринг център София, Most Auto. Това са все екипи, които ни подкрепят в това начинание. И това не са просто спонсори, а това са фирмите, които ни подкрепят, за да може да покажем какво не трябва да се прави, а как трябва да се прави.
Сега какво следва, Мите? Сега много приятна изненада съм му подготвил на мистер Катастрофа. Довел съм и негови приятели, ела да те запозная с теб. Айде да слизаме да видим тогава. Винаги трябва да се намери кой да те подхлъзне по чашка. И за тази работа трябват верни другари, нали така? Да, и той да не искаш, ще те само едно малко е така, нали? няма Айде бе, и да не се изложиш пред хората. Сега не ги ти се обидиш, пие, да ама не ги айде обидиш. за на здраве. Ето ги приятелите на мистер Катастрофа. Момчета, О, поемайте. здрасти, бе. Какво става сега? Трябва ли Ами, да го... значи правим едно тестче и е редно, като наш приятел, не е редно да не го почерпим едно малко. Ама Винаги ги на нашата маса винаги е добре дошъл, бе. Какво се мутае? Аре, братле. Айде, Значи, Ела, ела. малко ево да е пием само... по едно мъничко. Така. Знаеш как ще ти Мани тази колира. Абе, ти ще караш после, Ево то да ще пием мине по едно време. малко. Ще мине, после ще да мине. разберем с Айде, теб. няма, те са наши приятели, са спокойно, бе. Его е, моли да дойдем до тук и да не Знаеш те колко почерпим. по-готино ще ти е после? Абе, ама между тия двамата много малък изглежда мистер Катастрофа. Душиски. Седем, братле. Колегата ще даде една чашка специално за тебе. Ще се отнесеме супер подобаващо. Такъв за действие. Тя сламката Мите е специална, защото, нали, през каската. Черна сламка. Ще му пием, това е едно малко, нали? То е едно малко. Бе, това повече ми прилича на голямо, да ти кажеш. Не, малко, малко. Жив и Е, здрав. това е белята. Е, това е белята, когато хората се подхлъзнат, да си кажат на здраве и Да после вървим се тази качи да речка. подкара. Първият път винаги е така, бе, човек. Спокойно, че се едно за севте, бе. Добре, така, оставаме ги да го коткат, да го наливат. По закон в България и в света, какво се случва с едното малко, с една малка биричка и така нататък, как върват нещата? В България закона позволява 0,5 промила, което обаче обърква хората и те си мислят, че това примерно е една малка биричка или една малка водчица, а 0,5 промила е дадено по закон, защото може да имаш някакви остатъчни такива от лекарства, може да имаш остатъчен алкохол от предната вечер, нали, и затова е дадено това минимално количество алкохол. Всъщност диабетиците, при тях, при някои от диабетиците, дори може до 0,5 да покаже само от самата болест. Това изречение колко носиш на алкохол всъщност означава колко килограма си, как ти се разрежда алкохол в кръвта ти, как усвоява дроба това нещо, колко вода си пил, колко течности и колко време минава. Има много илюзии на тема това, че примерно аз само мога да пина едно питиенце и след това да направя малко физически упражнения, да изтръзнея по-бързо, което е абсолютно погрешно и не е вярно. Единственият начин за разграждане на алкохола е времето. Като обаче е необходимо човек да си почине с часове, нали, да мога да преседи няколко часа без да е пил алкохол. 18 до 24 до 30 часа, зависимост от количеството алкохол, който сте погълнали, може да остава в кръвта ви. По какъв начин обаче влияе този алкохол на управлението на автомобила? До 0,5, до 0,8, до 1,2. Проблема с алкохола е, че когато човек го употреби, на 10-та минута той започва да действа. Човек започва да се чувства добре, става му едно весел, Става уверен. става и уверен. Да, това е много страшно, че всъщност много хора живеят с така представата, че алкохол, аз нямам проблем, аз мога да... Аз ще се концентрирам, ще си карам леко, тъй като не ме спът, всичко е наред. Както лафа е безсмъртен. Може да правиш абсолютно каквото си пожелаш. И т.е. ако имаш съмнения за някои от маневрите, когато употребиш или наркотици или алкохол, предприемаш неправилна маневра, което може да доведе до смърт. Аз не съм човека, който да дава такова становище, но мога да кажа, че всеки човек, който е честен към себе си, дори и най-големия, като тия двамата дет сме ги взели отзад, са наясно, че като изпиеме едно питиенце, вече не сме същите хора. Нямаме същите рефлекси, не мога да караме по същия начин. Не трябва да се заблуждаваме, бе, хора. Днеска ще се опитаме да ви го покажем нагледно. Тук, наистина, едно момче, което наистина кара много добре. Видяхте преди малко, познавате го от предишните епизоди. В контролирана среда създали сме условия, в които да изпие едно голямо питиенце, след това да покара още едно, пак да покара още едно, докато не го напиеме както трябва. Докато не го почерпиме подобаващо и да му гледаме саира. Точно така. Но това го правим не за друго, а за да убедим всеки, който си фантазира и си живее в някакъв виртуален свят, че той го може. Не го може. Щом си човек, значи не го можеш. Колкото си повече убеден в това и самоуверен, значи толкова по-лошо за теб, защото означава, че не живееш в реалния свят. Сега, Мите, първият тест какъв ще бъде?
пие едно питие мистер катастрофа, повтаряме теста. Проблема с малкото количество алкохол е, че човек му идва силата. Той става вече самоуверен. Отпуска се вече, той за него нищо не е проблем. Дори има хора с лошо пиянство, които си знаят, че не трябва да пият, защото почват да налитат и на бой, стават самоуверени и така нататък. Така че и малкото количество алкохол е опасно. Всъщност той сега може да кара, най-вероятно ще се справи. Нека да провериме. Аз мисля, че ще се справи не по-бавно от първия път, даже мисля, че ще се справи по-бързо от първия път, но ще имаме повече грешки. Айде да проверим. Айде, господин Катастрофа, ела да направим едно. Чакай малко, чакай малко. Обещаваш. Не бързай. Айде, че тук мирише на кръст. Чакай малко. Айде, човек, къде тръгна толкова? Пак ще те намерим, нали знаеш? Добре, какво? Сега ще го замериме с дрегера и ще го качиме да кара. Да, искам да вкараш отдолу под каската дрегера и да духаш, докато не спре да свири машинката. Пише духай. Всъщност трябва да се духа не много силно, а постоянно. Да, дълго и продължително. Изчакай. Така искам да видим на камерата какво ще покаже. Колко е пинал нашия човек. .56, той в момента е точно съвсем малко над разрешеното. Тоест, оцелили сме момент, в който да е точно на ръба, обаче вече е без книжка за 6 месеца. Без номера Без номера и глоба. и 500 лева глоба. Нека да видим как ще се справи на карането обаче. Айде! Три, 2, 1, старт! Какво се случва обикновено мите при 0,5? При 0,5 хората добиват увереност, стават много така... Ма гледам го, че бая така се замах. С замах, защото сега се чувства много добре. То му е пораснали са му крила в момента. Гледай сега как взима заводи тук. Ама той си кара момчето. Абе кара, ама виж колко по-външно взима завоите вече, не мога да ги прецени. Ма гледай как ги рисува, бе. Гледай как ги рисува. Художник? Справя се, ама само изчакай още малко. Винаги е така, винаги ми изглежда, че се справят много Моля, добре. гоф. Мале, за малко. Ще може ли да паркира? Обаче, виж, че не мога да паркира. Паркираше по-добре. Чукнахме ли? Не сме? Добре. Опа! Малко чукнахме бронята. Леки чук. Охо, катастрофа, край. Взимаме му книжката със сигурност. Той въобще изгуби чувствителност, сенситивност. И на заден паркира по-бавно и въобще... Напред е много силен. Да. Опа! Тук леко на завоя. Добре. От този завой е много готин. Добре, щом не е сол таван гуми, значи... Докарайте го пак тук. Докарайте го при нас пак, защото явно му е малко на момчето. Докарайте го пак тук. Той са Ние ще си Той са в поговорим с чувачи. него, ще стане човек най-накрая. Чувачи са. Малко бутнахме Имаме едното един от лек конусчето. инцидент. Конуси май не сме бутали, аз поне не можах да забележа. Определено се справи добре. Браво. Дойде му самочувствие. Стоп на старта застани. Имаме един конус, имаме един конус съборен. И две счупени брони. Нашата задна и предната на сперели автомобил. Значи виж съвсем малко над разрешеното и имаме леко инцидентче. Доста по-голямо самочувствие. Странно ми е, че изобщо кара добре. В смисъл, нямаше някакви грешки, не знам как става това. Искаш ли сега да го почерпат неговите приятели още едно питие? Отивам. Водиме ви го, защото една секунда само Заповядай, бе, разлика. човек.
Едно голямо. Ма те Дай да го чакаме, бе. Дай да го вземем, бе, момче. Дай го този сладур тук. Ела тук при нас сега. Амиго. Не искам да се пашункаш само. Седни. Тая е моята. Опалянка! Не, тая е моята. Кой му сви чашата? Кой му сви чашата, искам да знам. Има. За него има всичко. Момчета, това ако го изпиеш, ще го напиете много, не дей. Няма Не да дей. пием. Абе, според мен изглежда стабилно момчето, бе. Вие просто му нямате доверие. Ако кажа. Почна да се подпуска. Много почна да се движи. Дали ще му дойде сега повече смелост? Дали ще му дойде повече Домат си смелост? сега да ти подам. Домаче малко. Мите, сега нещата стават вече сериозни, затова ще минем на доцент Илиев, защото до сега само се шегувахме, но тук нещата наистина сериозни. Какво следва? Предполагам, след това питиенце, което сега ще удари мистер Катастрофа, ще мине над 0,8 промила. Надявам се да е между 0,8 и 1,2. Важно е да се знае, че в границата между 0,8 и 1,2 ви се отнема книжката за една година. Номерата на колата се свалят и също така има глоба от 1000 лева. Престъплението е голямо. Това са сериозни количества алкохол. Предполагам, че му се замъгли доста зрението. Вече няма да може да мине със сигурност между тия конуси без да ги събори. Аз така мисля. И определено няма да даде и това време. Няма Защото да даде реакциите това ще му се време. забавят Да, категорично. много. Той се беше лигав още, знаеш, като отивахме натам, викаше, бе, напих се. Истината е, че алкохола не прощава какъвто и организъм да си, колкото и да си натрениран, колкото и да си килограма, колкото и да си млад или стар. Без значение. Алкохола действа на всеки човек. Един въпрос, който е много важен, защото много хора, когато са пили, казват, аз ще карам много леко. И той кара леко. Спира на светофара, удрят го отзад и този, който го удря, се ранява. В кой е вината? Естествено, че в този, който е пил. Той винаги го отнася по всякаква линия. Значи пияния, без значение виновен, невиновен, на едно место да е спрял е виновен. Винаги го отнася. Самия факт, че си на шофьорското място с ключовете в контакта, дори да не се движи, той го отнася. Но, знаеш, Седнал е да се стопли, запалил си е колата, удрят се в него, отзад пътника има щета, трябва да плати и двете коли, човека е ранен. точно така. Абсолютно Застраховката му не работи, съдят го. При над промил и 2 го съдят. И той става реално става престъпник. Той в свидетелството му за съдимост пише осъден. Той вече работа не може да започне. Той човек се съсипва живота. Ма това звучи доста страшно. Ами то си е Просто защото си страшно. пил 2 уиските. Ма не е или две просто, водки. Филипе. Това е равносилно на това да тръгнеш и да убиеш непознат човек. Какво е виновно, примерно, моето дете, че някой пиян ще го сгази на пешеходната пътека? С какво е виновно то? Че само то звучи сериозно. Еми то няма по-сериозно от това. Човек като не е на себе си. Аз ти казах, алкохола действа на мозък. И то му действа по начин, по който мозъка спира да възприема реалността. Не може да се концентрира, не може да разбере разстоянията, не може да направи анализ на това какво е движението около него, както и да предвиди траекторията на движение на другите автомобили. Просто човек се опиянява. Те затова се казват опияти. Упойващи вещества. Здраво, момчета. О, той го е изпил. Вече нещо се е поотпуснал, ми се струва. Той го е изпил. Ние му помогнахме, не го изписам. Хайде да отидем към следващия тест, да видим как ще се представи. Преди това да му премериме алкохола в кръвта. Те пиенало излизат слюнки. На ръба. Добре си, ако трябва да седнеш. Между другото, чули неговите приятели и вика, ако той не може да кара, ние ще караме. Това е алкохола до какво води. Той кара хората да се чувстват самогъщи, че могат всичко да Това не е добре! Аз се надявах, че ще мога да минем между 0,8 и 1,2, но направо прескочихме в трета фаза. При тази фаза, този човек вече е подсъдим. И още Той, ме кара вече ако да го пием. хванат с алкохол, със сигурност в ще затвора, бъде бе, пич. съден, може да иде в затвора и това ще му остане в досието, работа няма да може да си намери. Добре, че е в контролирана среда при нас. Предполагам сега обаче карането ще бъде много, много неконтролируемо. Не знам дали си съгласен. Какво мислиш? Добре ли ще караш? Искаш да си пинеш още малко и тогава да караш? Не, няма Сега повече. ще караш. Можеш ли да караш? Без проблеми. Давай зад волана да видим какво ще направи, какво ще е изпълнението. Обаче малко си чупил предишния път бронята, не знам дали виждаш. Нощчето сме отлепили, ама нищо.
Готово? Айде да караш. Че ключовете в мене за всеки случай да не хукне без мене на нека. Доцент Димитър Илиев почва да има притеснения. То е забавно и ни е смешно, но всъщност не е забавно и смешно, когато на 1,32 се качиш зад волана. В момента си подаваш ръката за към затвора. Или да направиш беля и да отнемеш човешки живот. Мите, какво следва? Ами в момента много пиян, не знам какво ще направи, ще видим. Истината е, че алкохола, който има в кръвта е 1,32. Това е изключително голямо количество. Вече сме за затвор. Да, бъди и ти на щек с На колан. колан съм. 3, 2, 1, старт! Аз не знам да мълча ли. Какво става, Мите, при 1,32? Аз в момента мисля, че до тук се справя, но е такъв лига, виждаш го, тежко му е пъшка, охка. Сега е важно да направи кръгчетата. Що връща назад, угасна му колата. И я пъти. Това е мотивирано съм на Аз не мога да повярвам. Фърля козлета малко, а? Обаче не е толкова самоуверен да дава толкова много газ, което поне е добре. Да. Няма всъщност добре, де. Леле, голфа, дали ще го оцелим? Майко, всичко е на ръбче. Пак му угасна. Къде си, бе, Фитипалди? Защото за това време миналия път, Май се ударихме и... Лъл, майко ми! Кърти! миналия път бяхме вече финиширали. Ами той си се напил обаче, май, а? Намаха се и то добре. Той не мога да включи назад, виж. Не мога да повярвам, чакай. Чистачки спусти. Леле, то не мога да свари да тръгне. Майко мило, то че пил го дал. Ами виж му не до смях вътре, видиш как гледа. Гърче е просто, По-бавно, мистер Катастрофа, по-бавно. О, изпуснахме завоя. Мен си не беше страх 2.06. 2.06. Еми сме бавни, еми спочупихме колите. Изразихме конусите. Ти усети ли каква разлика има в един и същи човек, като е пил и като не е? Само за 40 минути разлика. Душичка. Написа верно това момче. Аз не мога да повярвам, че от 200 грама така сгана цирка е, бати. Доцент Илиев следва. Малко даже бях оплашен, не се Еми шегува. той и аз ме хвана страх по-много Даже време. там срещу голфа, като се залетехме, си беше страшно. Беше се Сега какво приготвил за удар с ербега. То много Това се вече му пропусна. е... това е 1.32. Много алкохол. Това е много алкохол. Плюс това той ги изпи бързичко, така че... То ни е смешно, но той е Аз плачевно. не знам дали да му даваме да пие повече. Ако изчакаме само, алкохола ще му скочи. Ако само изчакаме, без да пие. Добре, много малко. Добре, ние ще го заведем при неговите приятели, Те ще преценят, айде. Айде, Мистер Катастроф, ще моля излизам. следваш да си откопчаваш колан, фала. Ти хубавото е, че си с колан, де. Почват да стават нещата сериозни. Не го подпирай, остай го да си ходи сам. Нали видяхте какво стана? Не видяхме, ама по принцип не трябва да е така, бе. Момчета, а вие пиете ли нещо или само той пие? Пиваме си, да, съвсем На приятно. него ще му давате ли още да пие? Ако му давате, нека да е съвсем малко, защото наистина Значи, вече ако остане малко да поседи така и ще го фане още повече. ще го хване, нали? Гаранция. Добре, не му давайте тогава да пие.
хеви метала на линия. Той си иска. Ама не, аз ще сипа винаги на тебе, бе, човек. Ти си ми толкова близък. Ясо! Паликани. Почна се. Какво се Какво случва се тук случва? нататък? Смърди на кръчма отзад. Много е зле положението. Виждаш, че той си беше абсолютно пиян, абсолютно некоординиран. Не Знаеш, беше асие. смисъл такъв, че вътре като не го снимаме, си каза лошо ми е, не виждам, не усещам, не знаеше, че е ударил червената кола, не знаеше, че е ударил другата кола с Не знае, че са му огледалото. се пуснали чистачките, 2 пъти му угасна, Не можеше да включва на задна, не можеше да... Изобщо пияният човек си е пиян човек, но това, което за мен е интересно, сега даже искам да го прочета на нашите зрители, е, че всъщност ако направите така, че в пияно състояние да причините смърт на едно или повече лице, ви чака затвор от 3 до 5 години, а при много тежки случаи до 20 години. Тоест, това, което изглежда под формата на веселба, всъщност се превръща в човешки трагедии. И ние затова го правим цялото това нещо, за да покажем, че няма никакво значение какъв майстор си зад волана, защото мистер Катастрофа наистина е голям майстор. И няма никакво значение колко си натрениран, каква физика имаш, какво имаш, и колко алкохол. много внимаваш. И колко внимава, да, защото той каза, че много внимава. Той, вътре едва говори, обаче много внимава, много такова, да, криволичи. Тук хора няма да има повече, защото той буквално не знае вътре какво прави и как го прави. Моята ръка винаги е на ключа, да мога да загаса колата или извадя ключа. И на ръчната спирачка. И на ръчната. Изобщо положението е сериозно. На мен, честно казвам, ми беше притеснено на това возене. И на мен, особено като се залетяхме към гофа, мисля, че ще се ударим. И аз така помислих, дано да мине всичко наред сега на това последното каране, но във всички случаи, каквото и да покаже дрегера, каквото и да покаже той като изпълнение, аз съм убеден и надявам се и вие, че не трябва да се пие и да се кара. Много са сериозни нещата. Не сме тези хора, които сме на трезво. Аз искам да го изтестваме за последно, наистина да видим какво ще покаже като промили. То сега като мине и време, хептен ще го фане, ама яко. Това е яко, да. Давай да го тествам. Нищо не. Нищо не е, приятелю. Няма Искам да си го пуснат. Лебе да влезе. Ако ще прави... Хайде да духнеш сега. Залита по-малко. Цялата картина беше Като тара да се. Чудесен. 2 промила алкохол в кръвта. Аз не знам дали да му даваме да прави още един опит. Ще обезопасиме района и с тебе ще се качиме. Единия на ръчната, другия на ключа и да видим какво ще направи на 207. Няма да мера време, то е ясно, че тук в момента вече нещата ще са на оцеляване. Давай, тръгвай. Тръгвай, мистер Катастроф. Старт. 3, 2, 1, старт. Не искам да бързаш. Карай Леко, леко. бавно карай. Трябва да паркираш сега. Задна врата. Обаче помни какво трябва да направи. Да. Интересно, че не бута конусите. По-бавничко, по-бавничко. По-бавничко. Лекичко, лекичко. Леко голфа само. Леко, леко. Мали.
Само не бемето. Охо. Мале, ударихме и тази кола. Караме напред. Чакай. Давай. Леко, леко, леко. Карай напред, стига толкова. Лекичко. Айде газ, газ. Не бързай вече, спокойно, спокойно. Спокойно, не бързай, пусни. Не е добре работа въобще. Какво да е добре, ние потрепахме народа по гъни. И изпочупихме колите, мани. И колите, и народа, и... Какво е заключението? Много ми е мъчно за мистер Катастрофа. Не се чувства добре въобще в момента. Страда. Алкохола като цяло е нещо, което не е хубаво. Но пък в комбинация с управление на автомобила бих казал, че е невъзможно и не трябва в никакъв случай да се случва. Това, което ми се ще да завърша е, че няма такъв човек, който да не го лови алкохола, няма такъв човек, който да си мисли, че може да пие и да кара. Няма такъв, не съществува. Всеки човек алкохола го удра в мозъка по начин, по който влияе на неговите възприятия, влияе на неговото поведение, влияе на неговото вестибуларен апарат. Изобщо видя накрая, той просто не можеше изобщо да оцели нито на къде да кара, нито колите виждаше, не можеше да включва предавките, просто беше трагично. Още повече, ако това нещо се случи в града, ние сме тук обезопасили, ако това се случи в града, нали, толкова пиян човек да кара, последиците ги виждаме по новините. Едно от най-грозните неща, които съм чувал, само една бира или само 2 питиета, а най-грозното е всъщност аз колко много мога да пия и всъщност аз като пия съм още по-внимателен шофьор. Това са пълни глупости и повече никога не го правете. От днес нататък, ако сте го правили до сега. Истината е, че тия 20 грама, които държа, с тях се започва едно забавление, една веселба и когато се достигне до смърт, тогава никой не се смее и абсолютно никой не е щастлив, а всички плачем. Ако ви се стори от днеска епизода забавен, това го направихме единствено и само да разведрим обстановката. И наистина, когато пиеме и се забавляваме, е много забавно. Но когато стане белята, всички плачеме и много съжаляваме, че сме го направили. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, brichka.com, Facebook, Instagram и разбира се, Safety Brichka Academy. Споделяйте клиповете и ги изпращайте на всичките си близки и познати, за да може да достигне до всички хора, за да може да бъдем наистина щастливи, а да не страдаме. Благодариме адски много на коймите. Държавна агенция по безопасност на движение по пътищата на Бриджстон, Bosch Engineering Center София, Most Auto и разбира се на мистер Катастрофа, който се жертва в името на науката и в това да покаже колко лошо нещо е алкохола в комбинация с шофирането. Благодариме ти, мистер Катастрофа. Няма да издевателстваме повече така на теб. Споделите епизода, за да може да го видят повече хора и да не страдат. И то да бъде с хаштаг "На пътят живота е с предимство".